Ангел Станков е може би един от най-разностранните музиканти в България, който се изявява успешно като цигулар, диригент, педагог и общественик. Завършва цигулка в Националната музикална академия професор Панчо Владигеров, при професор Леон Сружон и при професор Аврамов, а камерна музика при професор Кугийски. По препоръка на Руджиеро Ричи специализира в Лондон при Манук Парикян, а по-късно и при сър Ифра Нийман. От 1996 година е професор, а от 1999 година до 2008 година е заместник ректор на Националната музикална академия. Изявява се като концертмайстор на Софийската филхармония през периода от 1981 до 2000 година. Солист, камерен изпълнител в дуо с Йосиф Радионов от 1974 година, цигулар в клавирното трио Димитър Ненов и примариус на София квартет от 2001 година. Учил е дирижиране с Христо Иванов, Добрин Петков и Асен Найденов. Дирижира камерни и симфонични оркестри у нас и в чужбина. През 1999-2000 година прави цикъл «Симфониите на Бетовен» по случай 50 години от създаването на Европейския съюз и 230 години от рождението на Бетовен. Интересни са циклите му «Британска музика», лауреати на международни конкурси от балканските страни, детска музика и други. Свирил е с цигулари като Манук Парикян, Ифра Нийман, Минчо Минчев, виолистите Юрий Башмет, Гилд Карни, челистите Даниел Руо, Стефан Попов, Николай Беспалов, Иван Балушев, пианисти като Милена Моллова, Алисън Ганьон, Жени Захариева, Бождар Ноев, Теодора Несторова. Гастролира по всички краища на света в най-престижни зали като Сънтори Хол в Токио, Гевандхаус в Лайпциг, Барбикейн, Лондон, Московската консерватория и други. Канен е за член и председател на жури на много международни конкурси – Мария Юдина, Санкт-Петербург, Родолфо Липицер, Гориция, Карл Флеш, Унгария, Хел Експо, Солун, Клостер Шонтал, Германия, Панчо Владигеров, Недялка Симеонова, Васко Абаджиев, България. Редица негови студенти са носители на престижни награди. Направил е множество записи като цигулар и диригент. Носител е на медала 1300 години България, медал 100 години Бела Барток, Златно перо, наградата Златна муза за популяризиране на руската музика, три пъти е носител на кристална лира на Съюза на музикалните и танцови дейци в България. Заедно с Йосиф Радионов и Теодора Несторова, гран-при на първия международен фестивал на камерна музика в Осака, Япония. През 2009 година получава от кралица Елизабет II орден на Британската империя. Почетен член е на Софийската филхармония. Лудвиг ван Бетовен пише концерта за пиано, цигулка и виолончело през 1803 година и веднага той е публикуван от прочутото издателство Брайткопф Сие Хертел. Произведението е създадено в най-продуктивния творчески период на Бетовен, когато се раждат 6 симфонии от 3 до 8, цигулковият и двата последни клавирни концерти, операта Фиделио, клавирните сонати Апасионата и Аврора, редица квартети, триа, песни. Според неговия биограф Антон Шиндлер, тройният концерт, единствения Бетовенов концерт за повече от един солиращ инструмент, е бил създаден като концерт за клавирно трио, специално за един от учениците му по пиано и композиция – ерцхерцог Рудолф фон Хабсбург Лотринген, най-малкият син на император Леополд II. По това време ерцхерцогът е бил съвсем млад и затова Бетовен замисля сравнително лека клавирна партия, която да бъде подкрепена от двама по-стабилни инструменталисти.
Въпреки това не е известно Рудолф да е изпълнявал творбата преди нейната премиера през 1808 година на летните градински концерти в двореца Аугартен в Виена. А по-късно, при публикуването на партитурата, Бетовен я посвещава на своя покровител и приятел, принц Франц Йозеф Максимилиан фон Лобковиц. Жез трио Виена има необикновенно ярка кариера. На национален австрийски конкурс те печелят първите награди за соло, дуо и трио изпълнения. А сред международните им отличия са златен медал на конкурса Виоти, първа награда на Чита де Сенегалия, наградата Карл Бьом на виенските филхармоници и други. Завършили с отличие инструменталното си обучение в Университета за музика и сценични изкуства в Виена, те отрано започват международните си концертни изяви. Показват от студентските си години интерес към педагогическата работа и още от тогава преподават в известни австрийски музикални институции. Йоханес Кропфич води клас по пиано в Виенската консерватория и завежда катедрата по тастови инструменти. Елизабет Кропфич има клас по цигулка в консерваторията Йозеф Хайден в Айзенщад, кооперирана с Висшето училище за музика в Братислава и преподава в Университета за музика и сценични изкуства в Виена, в Института за камерна музика и специфични ансамбли. Штефан Кропфич е професор по виолончело в Виенския университет за музика. От 2006 година води собствен майсторски клас и завежда катедрата по струнни инструменти в Университета за музика и сценични изкуства. Триото има множество записи за Еми и Рондо. Штрайхистите са особено взискателни към красивия звук, затова правят записи и концертират с инструменти на Гуарниери дел Джезу, Антонио Страдивари и други. Елизабет Кропфич притежава цигулка Делия, изработена през 1751 година от Джамбатиста Гуаданини, а Штефан Кропфич свири на собствено виолончело дело на Еронимус Амати от 1620 година.